Храм по принцип и в днешно и в минало време се строи много трудно. Първото, което е, че самата архитектура изисква високо квалифицирани знания и умения. За съжаление, добрите майстори на днешно време са много по-малко, отколкото в миналото. Много стари техники са забравени, но все пак все още се намират такива, които могат да строят, ремонтират и реставрират такъв важен обект, тъй като храма е за мен една от най-важните и емблематичните сгради на всяко населено место. Понеже като лечебница за душата, всъщност даже бих казал, че е най-важната сграда. И поради тази причина на времето хората от цялото населено место са грижили за църквите си и са дарявали, защото са знаели значението на храма за лечението на душата, докато на днешно време малко духовността е останала на заден план и затова доста от храмовете са в плачевно състояние, направо да го кажем. Както и в случая този храм беше пред саморазрушаване. Общо взето, ако не бяхме взели мерки, и т.е. ако не беше участвал и спечелил тази програма, до 4-5 години щеше да се саморазруши. Камбанарията имаше 27 см отклонение, фундаментите бяха значително напукани. Съответно, част от апсидите се бяха отделили, тъй като се оказа, че когато разкрихме водоплътния тротуар около храма, който беше много компрометиран, се оказа, че основите на църквата са в средната част на наоса, отвънка има само едни камени зидари. И всъщност нямаше основи под всички апсиди. Те бяха, значи апсидата от северната страна имаше 6 см отделени от основния корпус на олтара, което допълнително усложни строителните работи. Съответно, конструктивните проекти по укрепването бяха променени. Но така или иначе успяхме да се справим с този проблем. Не само сградата като архитектура е била застрашена. Силно увредени са били и стенописите. Те, въпреки че не са старинни, имат висока художествена стойност. Стенната живопис на храма е от 60-те години на 20 век. Трима са майсторите на стенописите – професор Никола Кожухаров, Цанко Василев и декораторът Петър Михайлов. Никола Кожухаров е ученик на Иван Мърквичка в Държавното художествено занаятчийско училище, специализант в Парижката академия за изящни изкуства при Фернан Кормон, а стилистиката на неговите стенописи е повлияна от италианския ренесанс и европейския сецесион. За мен е важно, че такъв емблематичен храм, даже бих казал и за цялата страна, защото с храма е уникален като архитектура. В крайна сметка отвори обновен, реновиран, реставриран, отвори врати за миряните, които да се черкуват и да могат да участват в светите таинства. И друг път съм казвал, Господ ни прати голямо изпитание с този обект. Обаче пък това изпитание беше сладко, защото специално нашата компания, тя реставрира и ремонтира само църкви. И при ремонта и реставрацията на църква нулата също е положително число, тъй като в процеса на работа човек се пречиства и духовно и
все пак остава нещо след себе си, което ще помага и на други хора. Нали? Тук не говорим за строителство на офис сгради, на жилища, където трябва да мислиме комерциално. Напротив, когато човек строи храм или реставрира или реновира храм, трябва да мисли, че строи или реставрира или ремонтира една от най-важните сгради за населеното место и да даде всичко от себе си, без да прави много сметки. Така както не са си правили сметки и тези преди нас, които са дарявали на ползу роду. След обновлението на храма тук се завърна една реликва, дарена от молдовския митрополит Теофан през 1919 година. Благодатната риза покривала мощите на света Параскева Петка в упокойното й ложе в град Яш. До приключването на ремонта светинята е била доверена на грижите на негово високо преосвещенство Наум, митрополит Русенски. Периодично ризите, които покриват нетленните мощи на светците, се сменят и се даряват на братски епархии за поклонение и за закрила на вярващите. Тук е мястото да напомним, че девицата Параскева е родена в Епиват, в Одринска Тракия, в заможно семейство. Живяла е през 10-11 век. Съвсем млада се посвещава на вярата и вероятно около 950-55 година приема монашеско подстрижение. 5 години прекарва в пост край осамотен храм в Константинопол, обикаля светите места и дълги години живее в осамотения в Йорданската пустиня. Вече много възрастна се завръща в Епиват, където тихо издъхва. Тъй като няма близки, местните не я припознават и я погребват като чужденка извън градските стени. Според преданията, тя се е явила като видение на двама християни с царски одежди, заобиколена от Христови войни, и помолила да извадят мощите й. Пренесли ги в храма Свети апостоли в Константинопол. След битката при Клокотница през 1230 година, цар Иван II Асен изискал светинята от Латинската империя. Нетленните останки на светицата били тържествено пренесени в старопрестолния Търновград. Света Параскева Петка е наречена Търновска и е почитана като закрилница на града, на народа и държавата. По следите на историческите събития в размирното средновековие, мощите на Света Петка обикалят Балканския полуостров, за да бъдат спасени от поругаване. В средата на 17 век светинята намира покой в Молдова, в столицата на княз Василий Лупо, Яш, където са и до днес. Света Петка е най-популярната българска светица от векове насам. Тя е духовна покровителка не само на Велико Търново, но и на Троян, Габрово и Видин, където за кратко или за по-дълго време са престояли светите и мощи. Построена е параклисът Свети Йоан Рилски. Олтарната преграда тук е част от иконостаса на събореният през 1975 година храм Всех святих в Русе. В тази сграда е обособена зала за музейна експозиция и посетителски център, където ще се популяризира културното и религиозното наследство в трансграничния регион Русе-Гюргево.